Викам, като катерица му е опашката. Сигурно ти иска топката. Да. Тя дали е същата, която е закачана? Смели да му я дам. Да ми отнесе ръката. Това ли искаш? Ар, не може ли топката? Искаш ли? Същата. Да. Ладно. Дяли как е за хупи? Как с... Да, с лапата. Арни, дай топката. Дай топката. Не смея да се приближа. Ей, Арни. Ние се разходихме, ар. Ай, дай че разходихме. Добре. Говорим за това. Стига за 5 минути. Ай, гледай. Е, много, много горе. Тебе. Добре, си се спокива.